Добър ден на всички! Казвам се Мартин Петров и съм член на младежки екип Европа. Преди да започна, бих искал да благодаря на Велин Койчев за това, че ме покани да разкаже за своя опит, като доброволец по програма на Европейски доброволчески служби. Какво е да си доброволец? Много хора си мислят, че това е една обикновена работа, срещу която обаче не получава заплащане. Да, обаче това не е така. Да си доброволец, това е начин на живот. През 10-те месеца, през които аз работех в Румъния, имах възможността да се срещам с ученици от всички училища в града и в района, да разговарям с тях на теми като околна среда, опазване на околната среда, глобално затопляне, какво е европейски доброволчески служби, какво е да си доброволец и какво допринася доброволчеството за околния свят. Също така има възможността да преподавам английски, оригами и изобразително изкуство на бедни деца между 5 и 17 години. Но освен да рисуваме, да правим оригами и да се учим на английски, с тези деца ние организирахме посещения на Дома за деца с увреждания, както и на старческия дом. И всяка седмица ние подготвяхме и правихме нещо различно за тези хора, просто за да ги накараме да се почувстват част от обществото, което ги е отритнало по един или друг начин, за да ги накараме да се усмихнат и да променим тяхното сиво ежедневие. Освен всичко това, аз имах възможността да участвам в много различни семинари, не само в Румъния, но и в 4 различни страни в Европа. По време на тези семинари аз се срещнах с изключително много млади хора, амбициозни хора, хора с мечти, хора, които следват целите си и хора, които са постигнали много назад през живота си, макар и още млади. Да си доброволец, това не е обикновена работа. Това е начин на живот, това е нещо изключително. Когато ние сме доброволци, ние носим промяната на всички около нас, давайки добрината си, давайки труда си на хората около нас. Имам едно предизвикателство за вас. Аз разказах моята история. Разказах за животите, които съм променил и за младите хора, чийто живот съм променил малко или много. И ако следваме една велика мисъл, която гласи, че да промениш живота на един млад човек в положителна насока, то това значи, че вече си успял, то тогава аз мога да кажа, че вече съм успял. Това е моята история. Моето предизвикателство е сега вие да разкажете вашата история. Вие да създадете вашата история. Сега е момента вие да донесете промяната за много хора. Аз вече го направих. Готови ли сте да поемете и вие риска да го направите? Благодаря ви за вниманието.